Здравейте, аз отново съм Христо Христов. Сега наблюдаваме категория 87 кг при мъжете. Това е схватка за трети място. В същата категория в България има момче, което ще участва на финала. Антонио Грозев, който е шампион от предната възрастова група, тук ще се опита също да спечели първото място. Се надяваме да успее след малко. Сега наблюдаваме схватка между азербайджанецът, който загуби от Антонио. И сега се опитва да спечели бронзовата медал. Също Руснак, който показва доста хубави схватки през цялото състезание. Но завтра не е много. Завърши схватката. Беше доста оспорвана. И в крайна сметка победата е за представителя на Азербайджан. The winner is Agayev Sultan, Azerbaijan. And now Davidenko Oleg, Ukraine, Stasiewicz Karol, Poland. It's the first fight for bronze medal. Сега другата схватка за третото място. Между стадата от Полша и Украина. Украинци за победа. Спечели трето място в категория 87 кг при мъжите. Европейско първенство в Пловдив. Продължава с категория 65 кг при жените, където имаме две представителки. Едната от които е медалистка от миналата година, това е Изабел Христова. Другата състезателка има спечелен медален състезание по сумо преди 4 години в Европейското първенство, стана втора.
се надяваме те да постигнат успехи и сега. Другата съдатък е Джана Манолова, известна съдатък от Европа. Аз виждаме как сгубянето на финала. Надяваме имаме други успехи през деня. Ladies and gentlemen, now we start fighting category 65 kg women. Добър ден от мен, уважаеми зрители. Аз съм Йордан Петков. In this category we take part. Манолова Джана, България. Форго Фузина, България. Сега ще заблуждаваме нещо много за сума с европейската връста по сума. Понеже има някои създатели, които не се съобразяват с дрес-кода, така наречен дрес-код сумите. Всички категории, преди да започнат схватките, създателите излизат, за да бъдат одобрени начин, по който са, да се каже, облечени, обвързани на ушите от съдиите. В противен случай да може да участват в състезанието. Нашите дами дефилират, така да се кажа. Тоест сега съдиите в момента одобряват дръска да облекат. Да, точно така. Защото има доста нарушения, което не е прието в самото си. И днес предстои да гледаме финалите при мъжете и при жените, нали така? Тоест това са най-интересните срещи, които ни предстоят. Да, вече тук там стават се по-интересните, като приличат малко повече на сума, на общата представа за сума, която имат хората. Тук е момента да поздравим и наш зрител, който е в Япония, да не е върна в Аояма, който наблюдава в момента на живо и много се радва, че има такова предиство. И че може да го гледа на живо. Да, абсолютно благодаря. Да. През Facebook страницата на Биламби, да. И да видим все пак българска участничка. Джанан Манолова, да. Браво. Много мощна състезателка, изключително подготвена физически. То се вижда. Имайте на предвид, че унгарска създателка имат вече два медала от световни първенства и редица медали от европейски. Просто ни даде никакъв шанс. Абсолютно. Абсолютно. Много добре подготвена физически Джанан. Браво. Да се надяваме и България днеска да вземем достатъчно количество медали. Ти дай Боже повече. Дай Боже повече, да. До тук имаме три. Следващата схватка представя към Полша и Украина. Това са две традиционно силни държави в сумото. Полякинята европейска шампионка в миналата година. От последните години постоянно постига някакви успехи, всякакъв участва. Но украинските задатки винаги са добър подготвени, така че не е ясно. Каше е сходът срещата. Както виждате, доста динамична схватка. Лакинята първа до... Докосна е гравната площа, не? Еми, аз мисля, че да. Сега съдите ще правят съвещание и ще вземат решение окончателно. Макар, че ние двамата с теб и зрителите да, са облагодетелствани зрителите с повторението, да.
супер игра в срещата. Предсенис, че едновременно с Костя Мудохи от Светлаките. Много равностойно ми се. Много равностойно и две седателки са доста мотивирали, но опита на колективната глава е доведе на нейния успех. Това беше много тарикатско. Да, абсолютно. Точно тарикатско. Всичко това е в опита. Да. Тънкият момент, в който използваш противниковата сила и инерция. В момента, в който я натискаш, тя просто даде леко назад да бъде на земята. Пусна е да мине, дете се казва, по край нея. Да. Сега ще наблюдавам Изабел. Изабел, да. Изабел е бронзова медалистка от миналата година същата категория. Така че очаквам от нея успехи. Тя, но състезателката, с която участва, е украинка, която миналата година спечели световните игри на тази категория. Но за сметка на това на миналото европейско първенство Изабел я победи. Така да. Че и все пак Изабел само на 20 години. Абсолютно. Изабел на 20 години. Другата състезателка около 30 вече. Да. Сигурно, че Изабел може да победи и стига да прави това, което сме учили и прави. От сърце живеем успех. Да. Това е една от най-мините създателки украинката в световен мащаб в тази категория в последните години. Но това ни пречи да загуби. Чакаме четвъртата ръка. Много е ниско центъра на украинката. Виж. Да, тя има изграден стил. Тръгва блъска хубаво, събира ръцете, както виждате. Докато забавя по-високо, ще опита да използва крайниците. Да. За украинката е, не? Ами да. Как мисля, за жалост. За жалост, да. Може би опита тук и рутината. Опита и има. Тя е много по-ниска от нея. Тя едната реща е по-ниска и това е използва. Изабел не можа да закачи кръка тук. Ще ще не можа, да. Бъде друго. На косъм беше, за жалост така се получават нещата. А ти казваш, че има твой приятел, който е в Япония и нагледа в момента. Той е свързан ли с сумото? Той е професионален сумос. Професионален сумос? Да. Еми, нека да кажем няколко думи за него, да разберат зрителите. Той е Аояма, неговото име в Япония. Ще казва Даниел Иванов. И втория българин след Кавайно Хрянов Платош, който замина за Япония. Представя се доста добре. Напоследък кумочек малко контузии, но той е силен и ще успее да ги преодолее. Да му пожелаем успехи, само нагоре, да му пожелаем успехи и късмет на него в професионалното сумо. Да. Наблюдаваме една полска състезателка, която също доста години вече се състезава и опитва да се лечи отдалече. Следваща среща е за Джон Монова срещу представителката на Русия. Джона е изключително подготвен състезател, но с Русия има голям опит и ще бъде доста трудна схватка за Джона. Тук е бивш световна шампионка по сумо. Така че е много опитен състезател.
Жалост, че Джамани загуби. Сега ще остава да се надяваме двете да продължат схватките в репортажа за трето място. Това е леко изненада, защото норвежка седатка дори тя не може да повярва, че победила с тази схватка. Но сумото е такъв спорт, че никой не се знае кой ще крайне победител. Затова е интересно. Че се подготви за писаж за сходки. Стълнъжна пенка от столните игри през 2016 година също представителка на Германия, която е далеч по-малко. Същата борба прилага кръстите си за тъка, главата е отдолу и се опитва да повдига център на кръста на своята опонента. Това е отново един от спореда. И тя отива да играе на полуфинална схватка. Същата техника на техните. Сега чакаме репесажите, схватки нещо значите. Те изглеждат готови, чакат само съперничките си. Yeah.
показа да с интересна техника. Според мен умело се използва и ръста, тя е по-нисък със абсолютно, влезе... всичко е обиграно спрямо с нейните габарити. Да, генетични особености, така да се каже. Вече ножа се получи изнада и норвежка загуби срещи си. За трети ден, пореден казвам едно и също, но пак искам да го повторя в ефир. Лично аз съм очарован от европейското първенство по сумо, от интереса, който предизвиква. Много атрактивно, много динамично и много добре подготвени състезатели. Да. И благодаря и на твоя коментар и на Ники. Всички се ограмотихме в спорта сумо. Радваме се за което. През годините, последните години сумото в Европа се развива доста интензивно и качеството на състезанието постоянно се повишава, така че за нас това е нещо нормално, за хората, които не са наблюдавали толкова обстроен спорт и сумо, може би ще се изненадат. Да, точно. И то приятно. Да. Вече има изградени правила за дрес-код, всички неща, които в времето са пуснали, се изчистват, за да бъде по-пригледно за публиката и за зрителите. А в крайна сметка целта е хората да се забавляват със спорта. Да. Сега ми даваме полуфиналната схватка между Светлана Трусюк от Украйна и представителката на Полша. Ще бъде интересна среща. Те се познават доста добре, но винаги мога да се знаят с нещо. Това са едни от най-опитни състезатели на тази категория на това състезание. Забележи, Данчо, украинката е доста ниска, освен това сваля цвета на интереста доста ниско и с това печели своите срещи 99% от случаите. Дето си говорим, всеки се използва анатомичните особености за печели. Ако не достига къл, естествено. Абсолютно. Две ръце имаме, още две чакания, започва да. Статката. Две ръце, това са добрените ръце на земята. За тези, които трябва да има четири ръце, за да има стат. А това е нещо и като игра на нерви. В момента да, психически атаки и психически техники. Прилагат тактики, да се изнервят една друга. Имат ли някакво ограничение, в което трябва да сложат четвърти ръце или? Значи за около 10 секунди трябва да ги сложат, че сега ги предупредиха. На третия път, ако предупредят на състезател, може да го дисквалифицират. Ясно. Продължават психическия турмоз една на друга. Сумото и психиката също е изключително важно. Просто се разконцентрираш, нямаш време за нещо. Да, ние виждаме то буквално. На първата секунда още или се прави захват, или... Нещо трябва да се измисли да го правиш. Нещо трябва да се измисли да се прави. И може би ще има и второ предупреждение сега. Да, абсолютно. Да. Абсолютно. А, добре, а какви са правилата, ако както в случая двете състезателки имат сложено по една ръка, т.е. на двете еднакво по едно нарушение ли ще бъде отсъдено? Мисля, че да, в момента и двете са предупредени по два пъти, да. Така че накрая може случай да ги изквалифицират и двете, което ще бъде грозно на полуфинал, но все пак те си избират начинът, по който провеждат схватките. Абсолютно.
това нещо специално, което с нощ имахме конгрес на Европейската федерация и се обърна внимание за началото на схватките, за коректния старт. Да няма забавя на повече от 10 секунди. Както виж, съобразиха се, защото да значи, че приключи състезанието за това. Ако пак идентично вкара се голата отдолу ниско, сега ще изправи, се опитва да изправи своите опоненти. Това е нейният типичен период. Тоест тя, докато се изправя, е леко да изведе от равновесие. Точно. Това са двете неща върват заедно. Да. Независимост вече назад да я бутне на страни, което позволява ситуацията. Точно така. Но и двете се познават много добре, както каза ти, са много опитни. Още самия старт видяхме, ето и сега самата среща. Никой не прави излишно движение да рискува, за да не загуби. Абсолютно. Ето. Ето. В момента това е полуфинал, все пак и победата е изключително важна. Да. Тук победителя играе на финала, загубили има шанс да играе за трето място. Загубили отива да играе мат за трето място с победителя от репесажа. Браво на полската създателка. Много умело противодейство на техниката. Заслужи се овациите на публиката по летината. Абсолютно, абсолютно. Пак ти казвам, че украинката е световна шампионка от световните игри. Това е форум подобен на олимпиадата, който се провежда на 4 години. Да, за не олимпийските спорта. Точно така. Миналата година беше във Вроцлав в Полша. Тя там стана шампионка. Това е най-големия форум в сумата. Да. Така че нормално е радостта от страна на Полша. И да пожелаем успех на Изабел, която загуби. Да, сега Изабел иде в схватка за репосажа с цитатъката на Германия. Да много се е събрала след загубата, защото психически по някаква тежина. Сегодня Изабел е доста класа с цитатъката като цяло. Когато направи успешния захват и повдигна, няма да я хвърля, защото вчера знаеш, че имаш така ситуация и тя предпази. Но просто тя се взе полука, че като предпазва, след това губи. Да, точно. Но... крайна сметка, щом се взе да не се борят срещу, не, нямат нужда да предпазваме. Точно така. Те са подготвени състезатели, във форма са всичките. Да. Браво на Изабел. Браво. Много добре за среща се. Сега чакаме Джанан да излезе за репесаж. А по правилата той се забил, в момента има шанс да стигне до трето място. Да, заедно с Джанан двете могат да станат трети. Сумото има две трети места, както в борбата, мисля, че в бокса. С полската състезателка. Това ще бъде трудно среща за Джанан, защото полякинята е... Това ще те питам, добра ли е полякинята? Изключително добра. Европейски шампионка е за миналата година в същата категория. Да. Така че... но пък Джанан е... физически и психически подготвен. Само опита е по-малко. Опыт, да, опыт.
The winner is Maciej Magdalena, Poland. Next. И отново е забелязано, но отново да се представи добре, както последната среща. Абсолютно. Много е млади това момичина. Много да ви разсветете. Сега влезна удобен за нея захват, но нейната съперничка е, като кажат, много контратакува добре винаги. Еднакво са високи. Да, еднакво са високи. И забъде една идея, по-добра позиция. Не е лошо. Опа! Браво! Браво, Изабел. Това не е на корона техника в сумите. Изключително добре и пасва. Понеже има дълги крайници. Сега схватка за третото място между Украина и Полша. Ведомства по състезателки. Които планираха да са на финал, но не им се получиха нещата. Ще играят за трето място. Къде ще доведе това? Въпреки всичко пак постигна своята удобна позиция. Но загуби в крайна сметка. Въпреки психическата атака, въпреки удобната позиция за нея загуби. Не може да повярва. Сега ще наблюдаваме среща за третото място между Изабел Христова и представителката на Норвегия. Принцип ми забравя доста по-класна и не би трябвало да е проблем за нея да поведе сърцето. Стигат си изпълни тактическите тести правилно. Лошо. Лош старт за Забел, но в крайна сметка с тази постигна победата и спечели бронзовото отличие. Браво на нея. Публиката се гордее с нея и класа. Въпреки трудния старт, накрая победи блестящо. И това е четвърто отличие за България в този ден за мъже и жени. Всички те са от млади състезатели, които ни карат да бъдем оптимисти за бъдещето на спорта само в България. Сега наблюдаваме финалната схватка между Вера Кова от Русия и полска състезателка, която преди малко се прави доста добре с Светлана Трусев. Класата на Вера Кова. Казва нея.
постигна победа и стана европейски шампион като сума.